Следващото нещо са, я да видим, така, от тези двете пакетчета излезна това пак е с залепващо, залепваш го и си оставяш кърпата, например. Ще приложа снимки да го видите как изглеждаше на картинката. И това е стопер за врата. Ето го, не знам дали ще работи, отново ще го пробваме и ще видим. Изглежда добре, в смисъл така даже е тежко, масивно е, това също е доста по-добре от предните. Следващото нещо е... Какво е това? Аха, това съм го взела като задръжки в банята, да ги залепя на вратата, за да мога да си оставям халат, кърпа. Те също са с ето тези лепящи се. Това не знам между другото колко ще е издържливо. Виждаш на картинката, че е по-стабилно, а е пластмасово. Не съм по принцип много очарована, но ме допада. Ще го видим и него. Ще е в експлоатация. Следното нещо е това е за фуги, за да чистиш фугите. Тази чепчета, ето я, и тук я ползвам. Удобно е. И вече следващите неща са скоро за мен, лични. Едно от които е ето това, което много мислях да се го купя. Видях, че е доста нашумяло. Ето го, това е от този тип чорапогашници, които вътре са ватирани. Мекичко, както може да видите. Зимата сега, понеже аз доста нося поли и рокли, а вънка е доста студено и определено ми трябваше такъв тип чорапогашник. Следващите неща са всъщност и последните. Поръчах си няколко каишки за моя Apple Watch, преди тях, като зелената ми харесва. Определено цвета е този, който се представях, че ще дойде. Но, честно казано, другите два цвята не ми допадат особено много. Това е окей, долу-горе е добре, но този цвят определено не ми харесва и не е това, което очаквах. И си поръчах един кейс. Син, както виждате, носа доста силно и ми трябваше такъв кейс, който да си го обличам за аутфитите. Ето го кейсчето, много е приятен на допир, отзад е мекичък, доста ми допада. Това беше моята пратка, надявам се, че ви е харесало. Чао от мен и до нови срещи!